Днес стартираме нещо ново в предаването. След мъничко ще разберете какво е. Само ви казвам, имаме си ново попълнение. Малко, щуро, диво, което ще ни забавлява много. Тя. То е тя. И е актриса. Вижте малко повече. Коя е Евгения Роева? Мама! Ние сме родителите на Евгения. Здравейте, аз съм Мартин, Евгения най-добрата ми приятелка. Много я обичам, ще обикнете и вие. Страхотен купунджия! Това е супер ломан, супер жена, супер майка, супер приятел, който винаги би те подкрепил, когато ти самия не вярваш в себе си. За Евгения ли? Евгения прави по 1000 неща на ден. Тя е нещо като слънцето. Винаги е в центъра на събитията и се опитва да огрее навсякъде. Тя е актриса, аниматор, любяща майка и съпруга. Това е най-енергичният човек, когато може да си представите. Закажете нещо за Евгения, каква е тя? Аз, например, може да започна? Може. На мен Евката ми прилича на една такава кутия с бомбони, с най-различни видове, цветни бомбони. Които всичките вътре са шарени, са с различен вкус и са много вкусни. И на мен така. Готви, чисти. Евгения има и куче, което разхожда всеки ден. Всяка сутрин. Евгения Роева. Каквото и да се каже за нея, ще е малко. Освен това, може да говори с скорост 500 думи в минута. Жени е една от най-добрите докторанти, с които съм работила. Намира време да чете и книги. Друго, тя е много ниска, което е бонус, защото никога не разбираш откъде ти е дошло. Ходи на фитнес, гледа филми, обича да яде чизкейк с най-добрите си приятели. И от време на време вино. Винаги разказва историите по най-якия начин и толкова много те надъхва, докато ти ги разказва. Евгения е велика, много така, че обичаме. Нямаме търпение да гледаме първи епизод. Да. Успех! Айде! Да! Успех! И аз нямам търпение да поканя това шарено нещо в студиото ни. Актрисата Жени Роева! Казаха малка, штура, шарена, от всякъде може да ти излезе. И не излезе. Знаеш откъде ти е дошло. Да, и ти ми дойде в гръб почти. Да. Жени, настанявай се. Благодаря. Да. Събрала си само хора, които те обичат и които няма как да кажат нещо да, различно да, да, от всички направо... хубави неща, които казаха за теб. Кажи нещо лошо за себе си. Опитвам се от 500 думи в минута да мина на 1000. Забързваме оборотите. Да. Няма винаги време и... Всичко така, трябва да бъде риториката помогна ли за това, защото учиш какво ли не? Какво не си учила, май трябва да попитам? Какво? Уча уроците на живота, защото какво? Животът е хубав. Животът е хубав и с теб ще е много забавен и много-много смешен. Да, защото всъщност, нека кажа на зрителите, ще правим с теб нещо, което мисля, че никой не е правил. Един телевизионен влогър ще се вижти. Точно така, аз исках тук да пуснем един туш. Давай. Защото освен, че в България имаме първите панелисти, сега ще имаме и първия телевлог. Нещо между телевизионен репортер и видеовлог, телевлог. Идеята... Ще си ходиш ти с телефона и ще си... Точно така, абсолютно естествено се случва всичко. Такъв какъвто ни е живота, от готината гледна точка, позитивно, вадим телефона и снимаме, нали знаете, майките на рожден ден в градинката, и аз се свикни за баба, така. Та и цялата рубрика ще бъде абсолютно естествена, готина, непреднамерена, не готова. Набелязала ли си вече какви теми и какви неща ще правиш или като казваш непринудена, ще каквото хванеш? Интересното е, че сцените, всичко, което снимаме, ще бъде от живия живот, няма да е поставено, но набелязала съм естествено, за да се получат нещата, трябва човек да е планирал хубаво. Затова имаме и готини теми, свързани с каузи. Имаме и теми, които са свързани с най-обикновени рутинни неща. Една майка с деца, куче, се чуди какво да прави с тях и да речем те вечерят, всяка вечер, закусва всяка сутрин, как да го направи интересно. Как да си запалим свещи, да си направим три чадъра като пещера, но няма да издавам тайни, защото очакваме скоро да ги видим. Очакваме скоро. Аз и днес очаквам нещо да видим. Имаме, разбира се, интересното нещо в цялата работа е, че всичко се случва, когато имаме хубава гледна точка. И аз искам да дам историите с 37,2
трилиона клетки, защото толкова били в човешкото тяло. 2 трилиона клетки, боже! Е така, под сърце! Не вярвам на тази информация. Трябва да ги преброим някой ден с теб. Клетка да, по клетка. Клетка по клетка. Цяло така. Видео. Да. Броим клетки. Та, така, какво днес, кажи ми, ще днес, ще покажем? Понеже нещата, както знаете, в забързаното ежедневие се случват цак-цак-цак-цак-цак, казаха ми, трябва да направиш нещо от понеделник за сряда, а вторник ми беше рождения ден. И аз хванах телефончето и сега ще покажа... И вместо да празнуваш, да си хапнеш, да се напиеш всички хубави неща на рожден ден, ти снима. А, не, те също са вътре в това. При добра организация нещата се получават чудесно, защото имаме и празник, имаме торта, имаме дечица, усмивки. Първият ТВ влог на Жени Роева сега, така ли, рожден ден? След 3, 2, 1. Хей, днес съм рожденничка и понеже съм рожденничка, съм решила малко да се отдам на себе си. Записала съм си час за фризьор, за маникюр. Ето тук съм пред едно много красиво студио и оставила съм децата на детската градина, за да мога да се напазарувам, за да мога да се предам в красив вид, за да направя страхотна маса и за да може всичко да е парти, парти и да е много готино. Ето тук съм една много готина маникюристка. Само извинявайте секунда, тук ми извън телефона, а, снахата. Ох, секунда, секунда. Така. Ало? Здрасти, здрасти, да. Казвай бързо, че имам час за фризьор. Тук ще ставам принцеса. Да. Племенника ли? Тео ли да гледам? Еми, добре. Добре, еми, айде давай глас, така му... Щях да се разкрасявам, но ще свършим работа. Добре. Айде. Няма проблем, няма проблем. Тук аз майка нинджа ли съм или... Добре. Айде, айде. Чао, чао. Еми, приятели, планове, планове, ама какво беше сметка без кръчмар. Сега трябва да отида да взема, извикали са снахицата за един час на работа. Това, затова сме ние майките да си помагаме. Ще взема Тео, ама ще се справя с него. Айде, до скоро. Ето го Тео, вижте му какъв е сватур. Отиваме сега да се забавляваме с него, защото той много ми харесва носа. Къде ми е нослето? Къде ми е нослето? Тео, виж къде имам носа, къде? Къде? Да, сега отиваме да си правим купон, защото си имаме бебе, имаме и рожденничка. Какво ни трябва за купона? Тези две неща. Сега, Тео, нали ще ме слушаш? Имаме да пазаруваме, трябва да си вземем ребърца, трябва да вземем броколи, трябва да вземем картофи, трябва да си направим украса по оригинален и лесен начин, трябва да измайсторим тортата, абе, изобщо ще се справим, нали? Защото дай петичка, ние сме номер едно, ние сме номер едно. Ето това е. Имаш ли си помощник? Всичко става в този живот. Трябва да сложим в количката. Знам, че ме обичаш, обаче имаме много задачи. Имаме абагабу, абагабу, чу-чу-чу-чу-чу-чу. Имаме много задачи. Нямаме време да се сърдим, нямаме време да ревем. Ти си ми обещала да бъдеш послушен. Така, айде давай тук сега. Закучаваме всичко. И тръгвам. Тео, тео. Ще ви покажа, приятели, как много набързо, много практично можем да си направим една много готина украса. Трябват ни само няколко балона и няколко минути, защото времето е наше и ние сме във времето. Къде е рожден ден без балони? А имаме ли балони? Значи купона вече се е получил. Каква е Христовата възраст? 33. Не виждате раздвоено, просто на толкова съм. Знам, че изглеждам на 13 и накъде съм на толкова. Какво е пък и рождения ден без торта? Сега, желание, бързо, духаме. Пожелавам се. Айде, минава, заминава. Рожден ден, празник. Чакайте, че направя цялата съм блудница. Такъв е живота. Вижте сега, как вкъщи да си направиш украса. Взимаме какъв ми е любимият цвят. Виждаме оранжево, червено. И сега. Това ще бъдат тиченките на нашите балони. А по средата ще сложа един оранжев, както казах, любимите ми. И сега, използваме всичкия си въздух. Не, не мога четири едновременно. Не мога четири едновременно. Що пък да не мога, не съм опитала, не съм го направила. Айде, стискайте палци и не ми трябва да пия алкохол, защото като ги надуя четирите едно време, после ще имам... Така... Като добрата кравичка стана в момента. Добре, и...
късметите и за моите приятели, за всички, които обичат всякакви изненади. Още веднъж ама. Мога да направя балонени фигурки, Тео. Ти какво обичаш? Ти си истински мъж, ти си истински лицар. Ето сега, моето момче, ще направим. Змии, децата не обичат змии, те обичат да са рицари на коне. Ето тук е на конче. Шат, шат, шит, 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 шит. Ето имаме и едно кученце. Искате ли да демонстрираме как се прави кученце? Кученцето не се взима от приют, кученцето не се взима от развъдник, кученцето се прави от балони. Има доста хора, които не обичат да чистят косми, аз пък обичам, защото си имаме едно куче, хъски, дръзки. И сега ще ви покажа как да си го направим, ето такова. Да, вярно ще бъде с нас само 2-3 дни от живота ни, но винаги можем да си направим ново и да не се привързваме толкова много. Ето така, хоп! Хайде дръзки, че имаме да правим паржоле! И така, ето го и дръзки. Бързам да взимам катото и Вали от детската градина, защото те са ми моите помощници, шеф-шефове, готвачи, чукат яйца, бъркат, изобщо експлоатирам си ги както искам, защото трябва децата от ранна младенческа възраст да се учат на какво? На труд! Затова, нека да се трудим заедно. Обичам ви, очаквам пожелания и очаквам, знаете ли какво? Да се научите да правите такава украса. Да, миличък, слушам те. Искам, мама, много искам. Ще ми го покажеш ли? Да. И избирам си орхидея за мама. Дай целувчица, мама. Заповядай, ти си от рожден ден. Рожден ден. Страхотен си. Ти имаш червило, но и... Ох, имах червило, да. Счапаме. Ами първо се всичките. Добре. Да, тук ме всички заедно затваряме очите, затваряме очите, пожелаваме желание за мама. Броим до три. Едно. Банка запали ги. Две. Три. И на здраве, добре сте дошли. Жени с 33 деца на ръце, на 33 все пак успя да събереш и възрастни хора на рождения си ден. Е, няма как. Вече в един момент реших, че се празнуваш само с деца и викам, не, това не може да е, детско парти. Да е така. Да, детско парти. Добре. Справяш се, някакси не знам. Аз щях да откажа да гледам племенника. Съжалявам. Рожден ден. Това е. Ние сме майките да си помагаме. Рожден ден няма. Оле-ле, майко. Добре, добре, добре. Приемам. Чакам следващия ти влог. Жени се обаче, понеже ти успя някакси да сготвиш и с деца и всичко, аз не мога. Имам си обаче кулинари, които ще го направят. Гледай, страшни питки ще направим днес.